патрулата готов за действие, Райдер, сър! Благодаря ви, кученца! Сега трябва да построим нещо супер бързо. Нашият маймунонавт се е отклонил от курса. Хайде да помогнем на капитан Горди. Искам отбор от кученца да построят площадка за кацане. Ето защо това е супер спешна строителна мисия. Заемаме се! Можеш да разчиташ на нас. Искам експерт в строенето да води всички. Рабъл и неговата строителна машина. Пес Патрул поема контрол. О, не! Горди ще се приземи тук, но няма място за площадката. Прекалено стръмно е. Ако не настрани, да идем нагоре. Нагоре? Какво ще построим, Рабъл? Доверете ми се и следвайте инструкциите ми. Сега трябва да разглобим първата площадка за кацане. Не хвърляй, а рециклирай! Зума, изкопай опорни дупки ето тук. Райдър и Чейз, да сложим стълбовете в тези дупки. Виждам кораба на Горди. Трябва да побързаме. Капитан Горди разчита на нас. Рабъл, най-хубавата площадка за приземяване. Супер пързалката на Рабъл. Ето го и па. Да, той успя. Райдър, обади се. Капитан Горди добре ли е? Той се приземи благополучно. Благодаря ви. Вие спасихте деня. Трябва да благодарим на Рабъл. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца! Кмет Гудуей, Чикалета, Турбот и Дани... Това е Деринг, Дани, Екс! ...са паднали в каньона в планината. Скай, вземи своя хеликоптер и води въздушните кученца в мисията. Да! На Скай задача и дай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Роки, ползвай куката да освободиш Дани от планера. Рабъл, парашутирай до Турбо, аз ще пусна кабела. Хубав парашут! Плещи! Да! Хей, приятели! Следва бързия хеликоптер! Моята лодка се движи! Стой! Кмет Гудуей се изплъзва! Маршал, Зума, искам да издърпате кмета на платформата! Изплъзвам се! Пояс! Хванах го! Добре работа, кученце! О, какви мили усмивки! И каква невероятна гледка! Благодарение на Скай и кученцата. Когато изкачването ви се превърне в падане, само викнете за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Карлос и Тракър казаха, че странен мирис гони дивите животни от дома им. Иу, бляк! Бягат толкова бързо, че една маймунка е ранена. И Маршал, използвай аптечката да помогнеш на маймунката. И Скай... Използвай хеликоптера за въздушно претърсване да видим откъде идва смъртта. Пес Патрул, поема контрол! Ние открихме Карлос и Тракър. Райдър! Маршал! Радваме се, че сте тук! Маршал, виж кръка на маймунката! Рентген! Кръчето ти ще се оправи, приятел! Само му трябва малко пинт! Жалост! Скай! Нещо за причината за тайнствената смрад? Аз съм на блатото. Струва ми се, че много зелени мехурчета излизат от водата. Смрадливи мехурчета. Добра работа, Скай. Маршал, изглежда добре. Да проверим блатото. Тези мехурчета тук са от блатен газ. Понякога старите растения и дървета изгниват във водата и това образува смрадливия газ, който излита нагоре.
Скай, използвай вятъра от хеликоптера да прогониш мехурчетата от блатото. Чудесна идея, Райдер! Мехурите ги няма! Вече мирише далеч по-добре! Чейз, Маршал, всичко е чисто! Върнете животните при блатото! Дадено, Райдер! Сега да започнем нашето фотосафари. Ето няколко приятели, които вече искат да ги снимаме. Без патрулата готов за действие, Райдер, сър! Благодаря, че дойдохте бързо. Оливия Щраус е в беда. Тя ще се оправи, защото ще й помогнем. Рабъл, с кран премести скалата и освободи Оливия. Скай, искам да използваш колана да вдигнеш Оливия от каньона. Без патрул, поема контрол! Райдер, идвате толкова бързо! Всичко ще е наред, Оскар. Ще помогнем на Оливия. Кран! Готово! Дърпай! Скай, използвай колана! Мисля, че Оливия харесва летенето. Трябва да я спусна долу. Тогава ще намерим друг начин да я върнем при яйцата. Бедната Оливия, кракът те боли, а? Тя определено не може да ходи. Трябва ни превоз. Робокуче, обади се. Искам да докараш пес патрулера тук, за да върнем Оливия в ранчото. Ето го пес патрулера, Оливия. Робокучето ще те откара. Да качим Оливия вътре и... Къш, къш! Райдер! Робокуче, използвай джетовете, хвани ги и ги върни! Стоп! Стоп! Благодаря, Робокуче! Благодаря, че спасихте нашите щрауси, Райдер. Няма проблем. Ако птиците пак избягат, излайте за помощ. Добро утро, капитан Турбот. Виж какво открих да хърка на палубата. Малко мече. Чакай, някой ми звъни. Ало? Райдер, знаеш ли какво открих да спи в салона за любимци? Леле, друга мечка? Чакай, Кейти, някой ми звъни. Хей, Алекс! Райдер, Райдер! Познай какво открихме! Мечка ли? Да! Цяло семейство мечки спят в града! Какво ще правим? Не се тревожете! Няма голяма мечка! Няма малко кученце! Ти си Рабъл? Време е да преместим мечките! Вагонът за мечките е готов за тръгване! Браво, кученца! Остават ни още две мечки. Роки, имаш ли колелца в буклукчийския камион? Не изхвърляй, а рециклирай. Добре, кученца. Бързо и тихо. Добре, Еверест. На три. Едно, две, три. Пъти тихо, ура, за пес патрул! Хип-хип, ура! Хип-хип, ура! Хип-хип, ура! Хайде, кученца, след Еверест към пещерата! Изглеждат много сладки! Благодаря, че върнахте мечките от дома, пес патрул! Няма защо! Ако видите спяща мечка, прошепнете за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Ако можех да взема парче от метеора, щях да успея да си върна суперсилите. Парче от метеор! Трансформно! Върнах си силите за машиностроене! О, все така страхотен, както го помня! С моя телепортиращ лъч ще пренеса всичко от Adventure Bay! Къде е лимонаденият щант?
отиде в своя нов дом! Харолди! Ако искате лимонада, елате в моя град! Здравей, Алекс! Райдър, няма да повярваш! Харолд Хъмдингър е супер огромен робот и направи лимонаденият щанд да изчезне! О-оу! Каза, че го мести на място с името Харолд Вил! Кмет Годуей, нека позная. Проблем с гигантски робот? Да, тръгна към кметството. Всички да се успокоят. Няма голям робот, няма малко кученце. Домът на кмет Харолд и нито едно кученце наоколо. Какво? Ще телепортирам кученцата на северния полюс. Рабъл! Време е този лош робот да падне. Енергийна топка сега. Супер голямо благодаря, супер кученце. Беше удоволствие, кмет Годуей. Ако градът ви изчезне, само извайте за помощ. Диско Бумеранг 3000. Турбозареждащ се автоматичен летящ диск, който се връща при теб след като го хвърлиш. О, сега не трябваше ли да се върне? Скрете диско Бумеранга! Какво беше това? Ще се обадя на Пест Патрул! Радвам се, че си тук, Райдър! Ние ще ви свалим, господин Портър. Маршал? Стълба! Благодаря, Маршал. О, кошницата ми остана горе! Няма проблем. Ще я сваля. Добре съм. Виж летящата чиния. Бей живее най-добрият хващач на дискове. Кой е? Робокуче! Робокуче, хванион си диск! Чейз, мрежата! Мрежа! Това е спасителния лагер на Пес Патрул. Еха! Скай има наистина невероятни неща! Едва ли ще възрази да пробвам това? Уф, уф! Крила! Мега тотално екстремно! Почитателите ми трябва да го видят! Погледнете ферове на каскадите! Дръзкият Дани е високо в небето! Уау! О, не е толкова лесно, колкото мисле! Помощ! Помощ! О, колко хубаво! Денят е чуден за летене! О, летецът е Дани! Ще каже на Райдър! Да бях взел от Скай уроци по летене, преди да си сложа раницата й! Къш, махни се! Не знам как се управлява това! Защо не правиш гнездо или нещо от сорта? Вижте, ето го Дани! Сякаш се опитва да се отърве от орела! Чейз, приготви мрежата! Напълно съм готов, Райдър! Влизайки в облака, се измъкнах от орела! О, не! Приближава се! Чейз, мрежата! Мрежа! Уу!
И ето така завърши поредното приключение на дръзкия Дани! Извинявай, че взех крилата ти без да попитам, Скай. Те беше твърде дръзко. Дори за мен! Няма проблем, Дани. Радвам се, че си невредим. Пст! Хей, Еверест! Какво е това? Спокойно, Алекс. Това е горският бухал. Но не и този! Вие какво правите? Има призрачни звуци! Мисля, че са от езерото! Може ли да е призракът на Жабешкото езеро? Ние трябва да проверим! Знам, че е призракът от историята на дядо! Алекс, няма такова нещо като призраци! Призракът на Жабешкото езеро! Трябва да кажем на Пес Патрул! Пес Патрул е тук! Те ще намерят призрака! Спокойно, заемаме се! Еверест в гората! С Чейс отиваме на езерото! Дадено, Райдър! Намерихте ли призрака? Да! Уау! Фенерче! Звуците не са от призрак, нито от кмет Хъмдингър, а от големи жаби! Гигантски жаби! Но те не живеят в езерото! Откъде са се появили? Кмет Хъмдингър! Какво правите с големите жаби, кмете? Ами, аз отново излязох на разходка и... добре! Тяхното крякане ме държи буден по цяла нощ, затова ги преместих тук! Ето защо не разпознах звука! Те живеят в Огибутън! И ето защо сега ще ги върнем! Аз мога да ги откарам там! Ако искате, елате с мен, квете! О, това се очертава да е ужасно дълго и шумно пътуване! Леко, братовчеде! Тази леща е чиста и чуплива, така че нека я запазим здрава! Но разбира се, тази хубава стъклена леща ще направи светлината на фаха ти много по-ярка. И също прави глупави и смешни лица, като погледнеш през нея. Нека да натоварим това стъкло. Сега, напред към острова. Уи-уи, бързо. Ха-ха, не мисля така. Аз ще карам супер леко и бавно, за да запазим лещата здрава. Уха! Тези дърва се издигат в дим. Натискам спирачките. Ръчната спирачка отказа. Не мога да спра. Трябва ми помощ. Добре, нека изгасим тези димящи трупи. Но първо трябва да спрем влака. Добър план, Маршал. Ребъл, хвани го със страничния нокът. После ще го спрем, ползвайки спирачките. Аз не съм хващал влак преди. Супер! Добре, спирачки! Сега да го охладим! Пожарна кола! Добро спасяване, Пес Патрул! Няма проблем! Пак заповядай! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Много сте бързи! Една добра новина. Чикалете е снесло яйце. Готино! Има и лоша новина. То се е търкунало и сега е в града. Да го хванем преди да се щупи. За тази мисия ще ми трябва Роки. Ще използваш щипката си да хванеш нежно яйцето и да го пренесеш до чикалета. Зелено и старт! Добре, Пес Патрул, поема контрол! Това не трябва да е тук. По-добре да го занеса на дядо. Здравейте, кмете, какво има? Страхувам се, че не. О, къде? Къде може да е моето пернато внуче? Здравейте, кмет Гудуей! Здравейте, Пес Патрул! Това е яйцето! Роки! Клещи! Да го хвана! О, не! Следвайте чайката! О! Хайде! О!
внуче, голям скок, Льо! Хвани го, Рокки! Клещи! Ей, Райдър, какво става? Даринг Дани Екс, имаш си компания на борда! О, да! Виждам го! Рабъл, трябва ни нещо меко, за да приземим яйцето! Аз знам какво да направя! Спусни се леко и бавно, Даринг Дани Екс! Здравейте, кмет Гудвей! О, не! Не гледай! Яйце, чудно хващане! Да! О, благодаря, Рабъл! Чикалета беше така оплашена! Приближава ни истинска снежна вихрушка! Бързо в палатката! О, не! Кученцето Бял Вълк ще се изгуби! Трябва да му помогна! Не се страхувай! Всичко ще е наред! Хайде, да си намерим подслон! Погледни! Пещера! След мен! Уютно е, нали? Идеално да изчакаме бурята! О-о! Това не е хубаво! О, успокой се! Някак ще излезем! Снегът е станал на лед и е трудно да се купае. Сетих се? Кука! Така е по-добре! Хайде, забавно е! Да купаем заедно! Работа ли имаш ти? Приятел за помощ помоли. Кратка песен добави. Явно ще отнеме време. Това е без патрул! Да купаем, кученце! Така ще се измъкнем! Успяхме! Чудесно! Леко, братовчеде! Тази леща е чиста и чуплива, така че нека я запазим здрава. Ха, ну, разбира се! Тази хубава стъклена леща ще направи светлината на фаха ти много по-ярка. И също прави глупави и смешни лица, като погледнеш през нея. Нека да натоварим това стъкло. Сега, напред към острова. Уи-уи, бързо. Не мисля така. Аз ще карам супер леко и бавно, за да запазим лещата здрава. Уха! Тези дърва се издигат в дим! Натискам спирачките! Ръчната спирачка отказа! Не мога да спра! Трябва ми помощ! Добре! Нека изгасим тези димящи трупи! Но първо трябва да спрем влака! Добър план, Маршал! Ревъл, хвани го със страничния нокът! После ще го спрем, ползвайки спирачките! Аз не съм хващал влак преди! Супер! Добре, спирачки! Сега да го охладим! Пожарна кола! Добро спасяване, Пес Патрул! Няма проблем! Пак заповядай! Те е някъде на купола. Време е да преминем в летящ режим. Не го виждам, Райдър! Сигурно е влязло вътре.
Трябва да има тайна врата. Намерих начин да влезем, Райдър. Долу при водата. Зума, Маршал, сега е време да се заредите. Успях да мина под купола, Райдър, и вече виждам копикото. Не за дълго! Аз съм точно зад него. Време е за моето голямо бягство! Ето го! Виждам и вратата! Ще се измъкне! Енергийна топка сега! Благодаря, задето ни спасихте от това, копикоте! Когато сте затворени под голям купол, само излайте за помощ. Става доста тъмно. По-добре да включа фара. Чудя се, какво друго може? Това е толкова екстремно! Чудя се дали мога да задържа светлината върху тях като прожектор. Сега просто ще задам светлината на пълна мощност и ще е достатъчно ярка за най-страхотната и невероятна каскада на живо! О-оу! Този голям кораб няма да може да види острова! О, не! Вратата е заключена, аз оставих ключовете вътре. Трябва да се обадя на PS Patrol. Вратата е здраво заключена. Чейз, използвай стеноходките да се качиш горе и влезеш през прозореца. Стеноходки! Бих могъл да правя страхотни номера с тези обувки. Зума, как върви? Много е тъмно тук. Не мисля, че капитанът ме чува или ме вижда. Стой на разстояние, Зума. Пазя се, Райдър, и ще опитам да се свържа с капитана. Вътре съм, Райдър. Ей, сега слизам. Кружката е изгоряла. Трябва ни нова. Новата кружка идва, ей, сега. Трябва да сме бързи. Корабът ще се разбие в брега. Райдър, корабът е спасен! Да! Гледайте целите епизоди на PS Patrol по Nickelodeon. Супер, кученца са готови за действие, Райдър сър! Благодаря ви много, кученца! Изглежда в града има нов злосторник. Не знаем кой е той, но със сигурност има супер сили. Еха, който и да е, очевидно е супер бърз! И супер силен! Затова за мисията ще ми трябва Супер Ръбъл. С твоята супер сила ти ще върнеш обратно релсите. И Супер Роки, с твоите енергийни инструменти ще сглобиш коловозите. Добре, супер кученца, поемат контрол! Този злодей какво е сторил с релсите? Нищо, което не мога да оправя. Хейли Дейли, лично на място и на вашите екрани. Наживо от гарата на Adventure Bay. О-о, влакът е прекалено близо. Роки, опитай бързо да оправиш коловозите. Рабъл, да предупредим машиниста. Действаме! Едва ли ще успея на време? Ще се погрижа за това! Релците са готови! Пусни го, Рабъл! Благодаря, кученца! Вие сте първите очевидци! Супер кученцата спасиха влака!
чудовище! Велика природа и чуден свят! Какво е това? Не е от видовете, които съм виждал досега. Време е да се изпаряваме, Дани! Аз съм Деринг Дани Екс! Да видиш истинско чудовище? Ще е много екстремно! Екстремно плашещо! Да се спасяваме! Иска ми се лифтата беше по-бърз. Аз ще го оправя! Движахме се много бързо и след това се счупи. Поне тук горе сме далече от онова планинско чудовище. Планинско чудовище? Беше високо и зелено и тръгна към гората. Ще се обадя на Пес Патрул. Стълба! Хей, Алекс, ти си прав. Добре. Внимавай, Алекс, не... Добре сме! Благодаря, Райдър. Надявам се да намериш чудовището скоро. Еверест, откри ли нещо в гората? Райдър, открих чудовището. Това е кметът Гудуей. Покрита се зелена кал, но тя е върху излязъл от контрол сноуборд и се движи обратно. Надолу по хълма, дръжте се, кмет Гудуей. Ще ви помогнем. Кмете Гудуей, добре ли сте? Вече да. Благодарение на теб, Еверест. Благодаря, Пес Патрул. Пак заповядайте, кмет Гудуей. Щом видите страшни чудовища, просто... За помощ. Най-сетне получих мечтаните сили. Сега ще съм най-суперският супер кмет на света. Супер Хъмдингър! Хо-хо-хо! Не! Котенца! Върнете се при мен! Хорацио, влакът возещ редките бели тигри обратно дома им в джунглата. Скоро ще мине. Гледи, ето ги тя! О, Котенца! Големи Котенца, юпи! О, Котенца! Ходи ви нови приятелчета! Моето котенце! Котенцето ми! Кмет Хъмдингър, спрете! А сега е ред на мрежата! Искам котето! Те хвана котето! Какво се случи? А, пропаст! А, това е тигър! Помощ! Помощ! Мрежа сега! Супер за вихреща сила! Първи аз! Първи аз! Що огромен тигър! Щом котето ви е в беда, просто измялкайте за помощ! Сега, пазете се, котенца! Време е да пробваме! Автоматичните панталони! Ха-ха! Работят! Едно плодово смути, моля! Не, не, това е мое! Долу, котенце! Какво става? Какво е това в царевицата ми? Помощ! Панталоните ми са извън контрол! Кмет Хъмдингър? Панталони? Изглежда сякаш в някаква странна беда. Ще се обадя на Пес Патрул. Панталоните ми не могат да спрат! Скай, следвай кмета! Няма да го изпусна от поглед! Виждам лъскавите му метални панталони! Метални? Аз имам идея!
Ръбъл, с електромагнитите спри бягащия кмет. Няма проблем. Помогнете ми! Райдер, нека Фингър отива право към една скала. Помогнете! Помогнете ми, падам! Помож! Отворете очи, кмете! Държа ви! А? О, измъкни ме от панталоните! Добре ли сте, кмет Хъмдингър? Да! Благодаря, че ме спасихте от тези ужасни панталони! Щом те излязат извън контрол, излайте за помощ! Райдер, радвам се, че сте тук. Не намираме козлетата никъде. Ще ги намерим и ще поправим счупената порта. Нали, Роки? Да! Пъф-пъф! Отвърто! Пошарата е готова за яретата. Да вървим! Здравей, кмет Годуей. Какво има? Козлетата на Юми току-що ми изядоха плащното одеяло. Идваме веднага. Козите са на плажа. Трябва да ги съберем веднага. Заемам се. Тук, кози. Ето, качи ги. Супер! Но кой кара рафта? Прилива дойде и ги отнесе. Точно когато ние не искахме. Кмет Годуей ми каза, че козите са тук. Но къде са? Те малко отплаваха. Зума, трябва ни водно спасяване. Десет, хургаме! Ще ви помогна, малки козички. О, не! Райдър, те са стъпкали рафта и плуват навсякъде. Какво да направя? Трябва да има начин да съберем тези дънери. О, бягаща коза! Като в курса по йога. Бягайте, козлите, бягайте! Браво на вас, козички! Продължавайте! Аз ще ви изтласкам към врага! Моите бебчета! Благодаря, пес патрул! Няма проблем! Ако йога козите ти избягат, излай за помощ! Тези изморени маници отиват направо от дома! Античната и пълна с тайнственост! Златна статуя на Лупо! Ами тези статуи, Франсуа? Това са пазителите на Лупо! Пазителите ще изпълнят желанията на онзи, у когото е златната статуя на Лупо! Просто удивително! И феноменално бляскаво! Това не е бижу, а едно парче от метеор, което ме надари с супер сили! Движат. Спрете! Да не бите! Да ме послушаха? Донесете ми ковчежето със злато! Аз ги контролирам! Сега те ще присвояват за мен лъскави нещица! Така, супер кученца, ще подмамим Лейди Врана да излезе с най-голямото и бляскаво творение, което е виждала. И ще си върнем златната статуя! Но нямаме голяма и бляскава статуя. Ще имаме, затова тръгваме към пустинята за суперджет. Хайде, ето и останалия план. Колко трудно може да е да намеря гигантска статуя от скъпоценности. Толкова огромна, толкова бляскава. Занесете я веднага в колекцията ми. Пипнахте, Леди Врана. Какво? Нима не си статуя? Не съм. И златната статуя на Лупо не ти принадлежи. Мерси, Боко! Без патрул, вие спасихте скъпоценната ни музейна изложба. Пак заповядай, ако статуи ходят из града, просто излай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.